любовни страсти. Ето защо е повестта за принц Генджи е описан животът на един типичен хеянски кавалер и връзките му с много различни жени. С други думи, това е един класически любовен роман. Историята започва с Кирицубо, любимата наложница. Императора, потисната от зависта на останалите императорски съпруги. Кирицубо се разборява и умира. Едва успяла да роди прелестно момиче, Генджи, което израства така прекрасно и Карон и Тихон, че се скоро печели все повече симпатиите и възхитата на околните. Императорът намира заместителка на Кирицубо в лицето на младата принцеса Кирицубо, която е едва няколко години по-голям от Генджи. И макар че трябва да ноe вместо майка, събужда по-дълбоки чувства в него. Любовта им е забранена и цял живот Генджи отчаяно търси сред много други жени съвършената и единствената, която да прогони Кирицубо от мислите му. Ще я намери. Нека да се върнем да видим. И така Генджи наложи нещата на баща му. それではパフォーマンスに移りたいと思います。ご存知の通り、アルコニに対する関心を最も引き立てるのは世界文学遺産にも入るの国の古典文学です。